Здравейте хора, аз съм Алекс и в това видео ще ви кажа, че ще снимам още, няма да е края и затова ще снимам видео. Опа, малко не е много ред. Трябва да сложим на такова. И така, ще ви покажа как да го нагласа. Ето. Ето тук, нали се вижда. Сега ще ви покажа някакви кодове. Пишете първия, а то ще е за една спортна, която е добра. Ето. Пишете 1 9 9 9 2 6 6 3 8. Ето. И сега ще се спалне пред вас една кола, на някой може да е сива или черна, но трябва да отидем на по-широко място, защото няма да стане тази работа със сигурност. Да, имаше и още една кола, ама червена. Другия код ще е за хеликоптер, който не знам дали съм го запомнил, но ако го проваля 1 9 9 9 2 8 9 9 6 3 3. Мисля, че така беше, не знам. Ето го и хеликоптера, който може да си карате. Само които знаят. Защото аз лично знам, ама не много. Дайте да отиваме на по-висока сграда. Абе, добре съм по карането на хеликоптер. Що пане? Не, хора, изчакайте, да съм много зле. Аз съм най-зле човека на света. Много съм зле. Много съм зле, хора. Покарането това не го видях, но сега ще ви кажа другия код за лимузината. Да, за лимузината. Чакай, дали съм го запомнил. Чакайте малко. Дали съм го запомнил код за лимузината. Не знам. Така, хора, пишете ли? Чакайте. Хора, пишете ли? Само да бъда на обширно място. Извинявам се, че се забавих. Така. 1 9 9 9 8 4 6 3 9 9 6 6 6 6 май така беше 6 6 3.
Сега не знам дали е правилно. Ето я лимузината, пред вас е спална една лимузинка, която е много дълга, нали? Виждате? Надявам се да виждате. По-нататък по камера. Човек, някаква камера, стрели да падаме. Хора, чакайте да видя тук е много досадно. Еми хора, това ще бъде въпроса. Надявам се да виждате. А от мене, чао!